Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме Deadline. 4 човека сме, фул, чаках 1000 години, за да почнем. Оф, разгере, че не съм с розов костюм, просто до сега ме пускаше всеки път с розов, най-накрая не съм с розов. Освен това искам да се извиня за вчерашния клип, че така беше бъгаво аудиото, просто говорих твърде тихо, а микрофон ми има noise gate, което, знаете, заглушава естествено. Та, днес ще постарава да викам, ако мога направо, то принципно си викам, така че... Та да им какво ще направим в днешния дедлайн. Please бро, Boost Meister, Rip Meister, а така, умря. Нагори! Така, нагоре, нагоре, така, вече съм направил на убийство. Да видим дали ще успеем да направим още. Надявам се да го спечеля на 5 минути рунда, плюс животите, както виждате, са по 6. И друго какво? 2 рунда, да, това е, нямам повече. Дай да го сецнем този човек, дай да го сецнем. Не успях. Rest in peace. Да. Да видим. И то сумря, и то сумря. Само аз съм с 6 живота, да. Сест, щях да кажа. Само съм с 6 живота. Буст! Леле, не умря! Стига, бе! О, като някакъв пълен ретард се блъснах в линията й. Да. Оф, сега всички сме с 5 живота. Трябва много да ви убивам. Ох, това било джъмп буст ли, бе? Леле, мале. Как ще да се прецакам? Мислях, че това е спид, ама. О, спич умря. Дабъл кил! О, е! Значи в момента сме само двама човека с 5 живота. Още един издаря багажа. Така. Тук нямаш как да я убия. Лелей! Уоу! Са си мина под линията. Леко ще се усукам аз. 2 минути! Това пак какво беше, бе? Ears, what? Има някакъв буст. Оооо! Какво направих? Не! Защо? Why? Не! Добре, сега всички сме с по 4. Пичове, защо така отскочих, бе? Защо така отскочих тъпо? Да му се не види отскока. Добре, се та. Живи здрави. Оха, slow motion, slow motion. Please, искам аз първи да съм до буста. Let's go for it. А така. Yeah. Леле, спирачка! Спирачка! На не, изтърбуши ме. Направим на Магданос. Ще те засека. Каквото и да става. Умря. Ама ясо, добре, не умрях. Сори, ама! Тук се играе за победата. Оп, то спич умря също. Ми. Два човека сме с по 3 живота, останалите вече са издали багажа май. Да не говоря предварително, защото знаете, естествено, аз ще направя провала. Да. Да завъртим, да си вземем буста на спокойствие. О, I'm dominating! То спич сам се самоуби, браво. Просто не знам как, ама... Е, съжалявам, ама... What the fuck? You... Добре. Yeah! Уху! Само аз и тайгъра останахме. Гане, добре, джамбузче. Аз ще бягам! Аз ще бягам! Така един час печелят, че не ми дреме, просто ще бягам. Ама ще се опитам и да прецакам да има, все пак. Да не рискувам много. Спирачка или да обърнем движението. Нека взема буста. До всеки случай. Оу. Да. Рис губи, рис печели. Нека се пробваме. Ехе. Къде отида? What the fuck? Добре, ще ме убиваш ли?
Не ти пука дали ще спечелиш. Както гледам, май не ти пука. Вум, вум, вум. Ама няма лошо. Мен победата ме устроива. Охо, тук как ще се самоубия сам. Добре. Ей, изхвърча от картата. Ей, раунд винър. Вечерихме първи рунд, пичове. Така, да видим сега колко кинти ще получа. Плиз, give me много, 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 много. 8000. По-малко, не можеш ли бе? Абе, нали беше на два рунда, what? Защо? Добре, значи ще има реплей. Така, пичове, започваме с втори рунд. Да видим. Отново същата карта, за да бъде честно. Надявам се да са загряли останалите. Защото аз направо съм готов да ги размажа. Защо е тъмно, еми никой не знае. Let's go! Направо си взех буста. Направо сега ще си изцепа някой. Да се самоубия така. 6-6-6-6. Ле-ле-ле, сатаната, добре. Така. Ей, зеления. Ти афака ли си? Така като гледам. Rest in peace! Бум! Един по-малко. Какво да направя, че човека е афъка? Освен да ходя да играя вместо него. То спич съм уби! Браво, браво, браво. Няма лошо. Това е за добро. То зеления още ли афъка? Да, то зеления още афъка. Добре, нека го унижим. Поне да му изхъба животите. О-о-о-о-о-о. А така, прецакайте се, прецакайте се, прецакайте се. Оя, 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 о. Сериозно ли не успях да те убия? Сериозно ли не успях да те убия? Е, този път ма успях. Хе-хе-хе-хе. Добре, пичове. За сега отново печеля. Макар и малко мазничко, така се увих. Ама. О, така трябва. What the fuck? Не взех ли speed boost, бе? Ох, защо си мислих, че съм с speed boost? Мале как ще да се прецакам сам. Така. Кас. Добре, нека смажеме то зеления отново. Ох, прескочиме. Добре, добре. You're dominating. Кей, афа като всеки мога да го доминейтвам, а... Аз гледам да си взимам киловете. Нямам буст, добре, някой да вземе слоумото. Така. Еми то зеления, скоро ще приключи курса. Край. Буф. Трябва ми буста, трябва ми буста. Какво взех, какво взех. Добре, спид. Кое е другия? О, те двамата са с по 5 живота. Айде! Стана с 4. Ей, ще го прескочи, бе, майна, бе. Не, бе. Оу. 3. Добре, битката в момента става между мен и Ицака. Оу, забави ме. Оу, така ли? Добре. Да, но това ти помогне, защото така като гледам няма. Добре. Седиш долу. Ама, това долу няма да ти помогне. Хе-хе! Уау, фак, това беше на косъм. Ама аз имам буст, не забравяй, брат. Оу, е. You destroyed. Уху! Добре, не се умрял нито веднъж. О, фак. Дали ще успея да оцелея без да умирам. Сега ще разберем. Ох, това било jump boost. Аз ги бъркам и така някой път ще се прецакам много хубаво. И да строят Ицака. Добре, и Ицака загина. И тя загина. И в момента на мен ми е просто яху! Мисля, че нямам шанс да загубя. Аз съм пълен ретард. С 3 живота преднина. Ей, то време няма. Джамбуста. Джамбуста не ми трябва, аз не мога да ползвам него. Оу, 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 оу.
Добре. Не успя. Ма си хас. Кам. Дали това ще бъдат две поредни победи? Според мен категорично. Сега те се борят кой ще бъде на втори, кой ще бъде на трето място. Аз мога да им помогна. Нали така? Мен сега. Партим. Не ти ли умря скоростта, бе? Не знам, но сега ще проверим. Доколко ще можеш да издържиш, а? Няма ли да паднеш? Охо, падна. Приключи! Еми! GG, пичове! С огромна преднина пред останалите. Категорично първо място. Да, да видим сега. Предния път печалата беше 8000. Сега се надявам да бъде малко повече, освен това предния път направихме към 8-9 кила, ами пак 8000. Добре, ние сме доволни. Искам да видя сега обаче колко кила съм успял да направя предния път, както казах. О да, взимам. Предния път направих 8-9 кила, да видим сега колко сме направили. Надявам се да съм се представил по-добре. Еми, 7 кила. Каквото такова, това като всички губиха по няколко пъти, но това не е важно. Пичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса лайк, така мога да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте, всеки ден. Горичак с мен, ще се видим в следващия клип. Бай-бай!